Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега при мен е господин Христо Григоров. Добър ден, добре дошли, господин Григоров. Добър ден. Позволете ми само от начало да благодаря на вас. Само да кажа, че вие сте председател на Българския червен кръст, все пак за по-младите зрители. Благодаря ви. Позволете ми още в самото начало да ви благодаря, че ми давате възможност да тук с вашата широка аудитория, защото ако Българския червен кръст като най-голямата обществена организация е най-близо до българския народ и е толкова ефективно, това е благодарение на вашите зрители, на които аз искам да ви благодаря за помощта, която ни оказаха през всичките тези години. Да. Благодаря ви за тези думи, но нека започнем с актуалните проблеми. Но искам най-напред да се върнем една година назад. Защото вие преживяхте една 2014 година, която беше много сериозна като помощ, като организация на работа на Българския червен кръст. Знаете колко бедствия ни сполетяха тогава? Какво да ви кажа? Действително 2014 година беше изключително тежка. Това го знаят всички наши зрители, защото преко или косвено те го изпитаха върху гърба си. Видяхме какво стана в Аспарухово, в Добрич, в Мизия, Търново, по поречието на Огоста. С природата не може да се пребориме, но тук е много важно да потърсиме и да не правиме статистика и да анализираме последствията, а да се опитаме да анализираме причините. Ние не можем да спреме природата, но човешкият фактор също е много важен. И миналата година на база на един много сериозен анализ ние поставихме пред българското общество и пред управляващите, разбира се, без значение кои са, много въпроси, които за нас бяха също един фактор, който създаде тази апокалиптична картина на тези бедствия, защото в крайна сметка всички тези бедствия резонираха върху този социален статус на българина, който и без това не е добър. Понеже споменахте това, да кажа, че аз си мисля лично, че човек, който е отдаден на БЧК, за него БЧК трябва да е кауза. Не могат случайни хора да работят при вас. Знаете ли, българският народ е един много добър народ, един народ с една много добра ценностна система, която ние сме наследили от нашите баби, дядовци. И това е един народ, който е готов във всеки един момент да подаде ръка и да бъде съпричастен. Но позволете ми да си довърша мисълта си. Хубаво би било да потърсим причините за бедствията извън природата, а тогава ние поставихме много сериозни въпроси. Въпросите за изрезването на горите. Защото ако отидем и се върнем в Аспарухово, тази апокалиптична картина до голема степен беше от изрезаните гори. И не само в Мизия. Другия въпрос, който поставихме, защо превърнахме България до реките, долините в сметище. Всички се хвърлят болкуците, кой контролира. След това трети въпрос, който поставихме, кой разрешава... То едва ли станаха регламентирани сметища? Да, никой не му обръща внимание. Не е важно на институциите. Другото, което действително ни направи много силно впечатление е кой разрешава строителство в деретата на реките или на тези водоемите, включително, а това са забранени зони и много от това строителство се извършва с разрешителни. Кой дава тези разрешителни? И най-важният въпрос... Не чухме имена обаче на такива хора. Да, ще се върнем на този въпрос. И най-важният въпрос, който ние поставихме тогава, кой отговаря за техническото състояние на водоемите. В България те са хиляди водоеми, които са раздадени на концесионери. 3800. Вчера правихме предаване и гости, 3800. Да. Тези водоеми, една голяма част от тях са раздадени на концесионери. Ние не можем да хвърляме, ние говоря обществото като цяло и управляващите. Ние не можем да обвиняваме концесионерите. Те си гледат бизнеса, гледат си рибата. Държавата е тази, която трябва да упражнява контрол. И ако направим, между другото, миналата година институциите не работеха в синхрон. Така че с много неща се сблъска Българския червен кръст. Единствената институция, която ни партнираше тогава, това беха хората на генерал Николов на пожарната. Това беха хора, които заедно с нас газеха в кълта, подаваха ръка, вадеха трупове. Извинявайте, че ви прекъсвам. Имаше и така депутати, които бяха сложили бутуши с много камери покрай тях, заминаха и като че ли нищо не стана след това. Нали знаете, че няма черен пиар. Така че да не го коментирам този въпрос, но ако направим един анализ
И на тези въпроси все още няма отговор, между другото. Но хубавото е, че тази година, от разлика за миналата година, без да влага популизъм или някакви политически нюанси, мога да ви кажа, че институциите вече работят много по-синхронно и много по-задружно. Най-после една добра новина. Да, и това, което ние констатирахме сега, последните наводнения януари, показаха, че именно тази добра работа, тази синхрон на институциите даде възможност и на най-голямата обществена организация, която е Български червен кръст, заедно с тях да бъдем много ефективни. И ако направим един още по-широк анализ, ще видим, че количеството дъжд, който падна тази година, не беше по-малък от количеството дъжд миналата година. Но тази година ние нямахме скъсани диги и нямахме тези апокалиптични картини. Защо? Защото институциите отидаха на място и сложиха контрол върху водоемите. Нещо, което трябваше да се направи много отдавна. И бързо се реагира при наводненията, при отводняването на къщите и така нататък. Така че като говориме, не трябва да пренебрегваме човешкия фактор. Причините винаги трябва да се анализират, за да може, като се даде отговор на причините, да знаем какво трябва да коригираме. Това, между другото, върви и за бъдеще, и за България. Нали? Да. 25 години се развиваме, обаче никой не направи един анализ на причините, защо България е най-бедната страна, защо България е с най-големо това, винаги сме в негативните списъци. И никой не подготвяше хората за готовност при бедствия. А това е отделният въпрос. Да. Значи, това е другия въпрос, върху който от тук нататъка ръка за ръка с държавните институции ние трябва да работиме. Хората трябва да имат малко по-голяма информация, трябва да имат една по-голяма подготвеност и най-важното, да имат по-голяма дисциплина. Не може държавата да излиза с указания за незабавна евакуация, след като е преценено, а да има хора, които да си седат вкъщи да кажат, аз си гледам. Не, аз няма да напусна, да. Така че, но това е един комплекс, който се казва възпитание. И това възпитание би трябвало да започне още от малки. Още от училище ние трябва да почнем да възпитаваме нашите деца. Не само за една правилна, адекватна реакция, не само да изпълняват указанията, но включително и за страховането. Застраховането също е един процес на възпитание. Да, оказва се, че ние не умеем, не обичаме да се застраховаме жилища и имоти. Застрахователната ни култура е сведена на нула. Не можем ние, българите, да държиме повече от 40 милиарда в банки, а да не извадиме 100-150 лева да си застраховаме къщата, защото сега фактически всеки чака държавата. Но държавата в крайна сметка не би могла да бъде навсякъде и да върши цялата работа. Обществото също трябва да се хване в ръце и да си свърши своята работа. Съгласен съм с вас, господин Григоров, защото след като говорим непрекъснато, че държавата е лош стопанин, защо трябва да чакаме от държавата? Не, държавата трябва да си има своите отговорности, държавата трябва да си поеме своите функции и държавата, респективно тези, които управляват, трябва да си оправят собствената къща. Това е нашата къща. Така че държавата трябва да си свърши своята работа, но обществото като цяло не трябва да седи и да чака само държавата. И си позволя, както го казах преди известно време, да се позова на една добра сентенция на един покоен президент Кенеди, който беше казал: крайно време е да не си задаваме въпроса какво държавата прави за нас, а да си отговорим какво ние правим за държавата. Защото в крайна сметка държавата е нашия дом. Ние искаме да живеем в тази държава. А специално ние трябва много да направим да запазим тази държава. 2 милиона и 700 хиляди българи напуснаха България. Това е един много тревожен факт, върху който трябва всички да се замислиме. Само ще ви прекъсна, че ни очаква зрител на телефона. Добър ден. Доста отдавна чакам. Добър ден, господин Колев. Поздрави и на вашия гост. Казвам се доктор Васил Топалов. Да. И искам, моля ви се, ако греша ме поправете, но искам да попитам. Не срещнах никъде в печатните медии или в електронните такива реакцията на Българския червен кръст по отношение на наболялия проблем. Пресията срещу медиците от спешната помощ и от спешните центрове. И тъй като направих предложение преди време, когато изхождайки от максимата на Остап Бендер, след като държавата не взема мерки, по време на давещите е проблем на самите давещи се, предложих да се снабдят спешните екипи с електрошокови палки, с които да могат да се защитават от агресията. Кажете ми вие какво предлагате?
Благодаря ви, доктор Топалов. Мога ли, уважаеми колега, много правилен въпрос поставяте, но този въпрос би трябвало да го обърнете към ръководството на Министерството на здравето, защото в последните години всеки екип идва и си отива, натрупа се грешки и тези грешки акумулираха и доведаха до това, че една линейка сега отива и спасява човека след 340 минута. Български човек, заедно на своите партньори, ние създадахме един пилотен проект, който го експериментираме в момента и искаме да предложим на държавата тази наш проект. Целта ни е да можем да направим така известната дума публично-частно партньорство. Ние искаме не да поемаме спешната помощ, а да допълваме усилите на държавата в тази посока. Но държавата трябва да запази спешната помощ, 112 трябва да координира всичко, но да се даде възможността ние, наши партньори, които имат линейки, имат мотори, имат хеликоптери, да бъдем тези, които да оказваме до лекарската помощ. Този модел го експериментираме, той работи и ние това ще го покажем и ще го сложим на масата на управляващите. Дай Боже да останат на вас 4 години, за да може действително да се види какво може да се направи. И отделно това, което ние работиме в момента е, вие добре знаете, че всеки Божи ден един здравен работник напуска България. Този огромен вакуум ще бъде попълнен с парамедиците. Така че много са комплексни нещата, но те не са невъзможни. Аз мисля, че всички, включително и такива като вас, които задават тези много важни въпроси, ще можем да решим този проблем. Той е много важен, защото в крайна сметка България е една и ние трябва да я запазиме. Значи трябва да работим, доколкото аз разбирам, и за подобряване на координацията между отделните институции в подобни ситуации. Що се казва, може би да разберем... Имаше май национален план нещо за... Мога ли малко да ви кажа един пример, за да може малко да разсеяме тази обстановка, защото общо взето темата е тежка. Миналата година в Мизия на координационен щаб един е представител на една държавна институция, казва, разбира се, толкова много вода стана и тази вода е причината за големото наводнение в Мизия. Друг ръководител на важна държавна институция казва, колега, защо говорите така? Вижте рибите, които плуват по улиците. Това са скъсаните диги. Ето за това говорят. Трябва да има координация. Хубавото е, че тази година ние усетихме тази координация. Да кажем няколко думи за доброволните екипи, които работят с вас. Това са хора, които си дават труда безплатно, безвъзмездно. Силата на тази най-голяма обществена организация, която е 136 години и която е създадена от българския народ да служи достойно на този народ, аз вярвам, че ние изпълняваме тази своя мисия, е силата и в доброволчеството. И не напразно самото начало аз благодарих на вашите зрители, защото голяма част от тях по един или друг начин те са подпомогнали Червения кръст или други неправителствени организации, хората. Доброволчеството е нас със сила. Но има нещо, което действително ние не можем да го разбереме. Ние бяхме и помогнахме на държавните институции да подготвят закона за доброволчеството. За голямо съжаление, този закон за доброволчеството се подава като един горещ картоф от правителство на правителство. И аз мисля, че е крайно време правителство да регламентира мястото на доброволчеството в българското общество. Тяхната закрива, техната застраховка, да има възможността, когато те напуснат работа и отиват да спасяват човешки живот, да не бъдат наказани. Вие знаете ли, че в Мизия, когато хората доброволно идваха и помагаха и газеха кълта, дойде при мен един човек и каза, господин Григоров, аз станах 3 часа през нощта да помагам, не можах да отида на други ден на работа и когато се върнах бях уволнен. Това не трябва да се допуска. И аз мисля, че именно тук и аз апелирам към българските парламентаристи, нека да погледнат по-друго око на този закон, защото в крайна сметка те имат баби, дядовци, деца и самите те, може би един ден... Как може да бъде уволнен човек за такова? Това е истината, защото доброволците са навсякъде. Да вземе по-ниско спасителната служба. 600 доброволица, разделени на 33 отряда, 23 кучета обучени, 16 щатни. Това е една армия доброволци, които спасяват човешкия живот. И не само спасяват човешкия живот. Те гарантират имиджа на България като туристическа страна, защото един турист, който идва в България, той знае. Има една организация, Червения кръст, планинските спасители. В момента имаме хеликоптери, имаме структура, ние спасяваме. Това е силата на доброволчеството. Но да бъдеш доброволец, извинявайте, трябва да имате много голямо сърце. Даже в момента спасяват сноубордист, който се е заклещил между скали. В момента ние дигнахме отново хеликоптера. И вие, точно това исках да кажа, че вие сте помогнали. И отново дигнахме хеликоптера, 15 човека доброволци се дигнаха и в момента този човек е спасен. Защо? Защото имаме организация, защото имаме дисциплина и защото имаме един голям опит. Ето, това е Български Червен кръст, конкретно планинско спасителна служба. Но не само планинарите са наши доброволци, ами аварийните ни екипи.
Да. Така че Червения кръст със силата му е неговата обществена подкрепа и затова се казва най-голямата обществена организация. Вие знаете ли, че ние имаме 150 хиляди членове, 25 хиляди доброволци? Знаете ли колко е силна нашата младежка организация? Тя е само от деца, доброволци. Знам, че сме ги виждали, това е огромна тема. Когато сме ходили да снимаме и по на такива места, те са млади хора там с червения кръст. С бозончета, с червеница. Добър ден. Добър ден. Ало. Да. Ало. Говорете. Искам един въпрос да поставя. Господина каза, че още по-миналата година са сигнализирали за опасности от наводнение. Господин Христов, може ли да уточни на кого са поставени тези въпроси и какво им е отговорено? Или това са само общи приказки? Благодаря. Ама и вашите приказки не са общи, затова Христо Григоров не говори общи приказки. Той говори от позицията на опита и на това, което е преживял през всичките години. Да. Аз ще му отговоря на господина. Той задава един много широк въпрос, който въпрос той трябва да го отнесе не само към Българския червен кръст. Защото Българския червен кръст не има отговорността да следи техническото ниво на водоемите. Не, Българския червен кръст идва в момента на бедствието или след бедствието. Защото ние протегаме първи ръка заедно с пожарникарите, когато стане бедствието, но ние не сме там да гледаме дали работи шлюза, дали крановете са разработени. Това е работа на държавата, която беше абдикирала до сега, уважаеми господине. Така че вашия въпрос е много правилен. Аз вярвам, че този въпрос българското общество трябва да го задава не на Червения кръст. На нас може да се задават въпроси какво сме помогнали, колко сме помогнали, как сме помогнали, на колко хора сме подали ръка. Но цялата тази работа трябва да се отнесете към институциите. И не напразно аз казах, че ние не бяхме доволни от работата на институциите. Но сега вече има синхрон и нещата върват към по-добре. И дай Боже това да се запази. Да кажем няколко думи за дарителството. Вие наблюдавате хората. Дарява ли българи на днешно време, в началото на 21 век? Излезаха много коментари по този въпрос. Да, имаше много противоречиви. Мога да ви кажа съвсем отговорно, не само като председател на най-голямата обществена организация, но и като човек, че българина дарява. И знаете ли, до сега, кои даряваха най-много? Даряваха нашите баби, нашите дядовци, даряваха хората с ниски доходи, даряваха хората, които имаха ценностна и имат ценностната система наследена. Вадеха по 5 лева, по 10 лева. Това формираше финансовият приход в отделната кампания. Но най-хубавото е, че миналата година, и това аз бих желал да го подчертая, българския бизнес, българските вериги се отзоваха на нашия зов за помощ и близо 60% от тези милиони, които ние събрахме, дойдеха от българския бизнес. Всичко, И аз затова бих желал да помогна, да благодаря не само на хората, но и на българските бизнесмени, на веригите, които се отзоваха. Не е ли крайно време този закон за дарителството вече да бъде разгледан и да има все пак някакви облегчения за хората, които дават доста неща? Само да довърша предишната си. Миналата година, заедно с вас, медиите, за които аз ви благодаря, защото вие сте мостовете, вие сте тези, които дават възможността за най-бързо обмен на информация. Заедно с българския народ, с нашите партньори от чужбина, заедно с нашите бизнесмени в страната, ние успяхме да върнем на българското общество във вид на финансова подкрепа и материална подкрепа стойност на близо 14 милиона. Това е една огромна сума, която в крайна сметка разтоварва и държавата, защото държавата не може да абдикира своите ангажименти. Но ние поехме до голема степен този вакуум и помогнахме на хората. И това е благодарение именно на тези хора, които сега не гледат. Аз се радвам, че го казвате, но има едни хора, които живеят в един много размирен район в момента. Става въпрос за Украина, имате предвид. Украина, за бесарабските българи, за българите в Украина, да го кажем направо. Това е абсолютно неприемливо. 21 век в една европейска държава да се бият братя срещу братя, славяни срещу славяни. Не говоря за причините. Причините всичките ги знаеме. Но това е нещо, което един цивилизован народ, една цивилизована държава и едно цивилизовано общество не би трябвало да позволи. Това, което ние правиме и което ще направиме заедно с държавните институции, защото правителството взе решение да помогне, е да видим с какво може да помогнем там. Нашата идея, ние
се срещахме с Министерството на външните работи, обсъдихме възможността Български червен кръст ще поеме логистиката. Но въпросът е, че ние искаме сигурност, когато пратиме нашия конвой, този конвой достигна до мястото в момента. Ситуацията е изключително деликатна. Ние сега сме във връзка с българската общност в Украйна и ние бихме желали да получим гаранции, че когато тировете стигнат до границата, те ще бъдат поети и без опасност те ще стигнат до хората, за които е изпратена помощта. Българският народ трябва да помогне и затова ние трябва да прецениме дали ще направим един апел за помощ или ще имаме възможността само със средствата на държавата и на Червения кръст да отидем да помогнем. Ако се върнем в 21-24 година, ние ще видим, че българският народ е помогнал по речето на Волга за 4 години на хиляди българи. Да се преместим в днешно време. Огромното земетресение в Скопие. Най-големията помощ, която се получи от българския народ. Това беха милиони швейцарски франка, това беха и лекарски екипи, това беха строителна техника, това беха инженери. Така че българин е готов да помогне, но ние искаме да знаеме, че помощта ще стигне до регионите и че ние ще запазим нашите хора, които в момента ще я продължат. Много е хубаво, че в момента се водят преговори. Първата лястовичка вече е на ниво. Има някакви мирни съглашения. Дайте да видим какво ще стане. Готови сме да бъдем и да подадем ръка. И вярвам, че в следващите 10-15 дена този въпрос ще намери своето положително решение. Ние трябва да държим връзка с вас и да информираме нашите зрители как вървят нещата. И тъй като и времето ни вече почти изтича, вие донесохте и няколко книги в нашето студио. Позволих си да ви понеса един подарък. По случай 130 годишна Българския червен кръст ние събрахме най-хубавото българската поезия. Дайте, аз ще ви покажа, че на тази камера е по-добре. Това е първият том. Много съм ви благодарен. Това е най-доброто в българската поезия. Миналата година, по случай 135-та година, ето това е също много важно. Да. Покажете втория том, това е любовната лирика. Това е Лилиев, Явор, Пенч, любовна лирика. Да. Това е втория том. И това е един човек... Сега, това е ваша книга. Не, тя не е моя книга. Това е един екип начало с Левчев. Върху една книга е работено от 3 аз говоря за тази, която държите. А това е Горанджовайският войвод Ичко Бойчев. Ето, може да я покажете. Сега нека да видят зрителите и да ми кажете, тук има страшно много стихове. Това е най-доброто, това е есенцията. Не направо сме кръстили апология на светлината. Български червен кръст вече почва да се грижи не само за материалното оцеляване, но и за духовното оцеляване на българите. Според мен една книга за обичта, за светлината, за добротата. Това е книгата Ичко Бойчев, това е Горанджумайския войвода, който е спасил Горна Джумея, Благоевград 2 пъти. Това е моя дядо. Така че за мен удоволствие да я дам на вас, на вашите колеги. За мен ще бъде голямо удоволствие да я прочета и да се запозная с Ичко Бойчев. Защото тук не е въпрос само за моя дядо. Тук е въпросът, че ние от нашата история трябва да вадим такива светли личности, защото нашите деца, нашите внуци трябва да знаят своята горда история. Ние има с какво да се гордееме. Има с какво се гордееме. В България има много още останали оазиси на доброто, които трябва да се обединяват, за да запазим България. Аз се надявам, че тази година пък дано така и природата да бъде малко по-щедра към нас, българите. Много изстрадахме миналата година и тази година есента и началото на зимата. Аз вярвам, че Господ ще погледне с друго око на нас, българите. Аз вярвам, че да си помагаме по-често, да. И ние трябва да подкрепим и държавата в нейната идея да направи един фонд, да кажем, солидарност за подпомагане. Разбира се, аз не бих желал да използвам думите пул, хъп, защото като отидете на село и попитате един дядо Петко какво ще получи от хъпа и какво ще очаква от пула, той няма изобщо да разбере за какво става дума. Хъп, той няма да разбере. Има хубави български думи. Нека да си запазиме български език, чист. Какво ще рече, ако кажем разпределител? Разпределител, има толкова много думи. Аз вярвам, че това ще стане. Аз също вярвам, но искам да ни гостувате по-често и от време на време да показваме и вашите хора тук в нашото студио, тези, които доброволно изпълняват своите задължения. Ще бъде интересно и за тях, и за нас, разбира се. Какво ви предстои в близките няколко дни, да кажем съвсем накратко? Продължаваме, нашия национален съвет продължава да разпределя средства да и подпомага. Вие знаете, че когато Български червен кръст направи един апел към българския народ,
А сега също имаше един призив да се направи апел за това наводнение, но ние преценихме, че не е необходимо да злоупотребяваме с добротата на българина и да правим апел след апел. Апел ще се прави само тогава, когато действително ние прецениме заедно с институциите, че има нещо сериозно, нещо голямо. Нашия апел от миналата година не е приключил. Нашата банкова сметка продължава да е отворена, номер 1466 СМС продължава да е отворен. Това, че който иска да помогне, би могло да помогне. 1466. Това е СМС. Ние имаме един национален съвет, в който влиза православната черква, данъчни, обществени, журналисти. Това са хората, които контролират разпределението на средствата, за да бъде всичко транспарентно и затова хората ни вярват. Защото ние се отчитаме пред хората. Ние не удържаме нищо от тези средства за издръжка. 1 лев даряваш, 1 лев даваме. Но вие попитахте какво ни предстои. Предстои ни много работа. Предстои ни сега да видим какво ще правим за Украйна. Предстои ни да разпределиме средствата. Аз мисля, че те днес се споразумеха военните действия да спрат на 15 в 0 часа февруари. Така че нещата, може би, там ще се поуспокоят малко. Дай Боже да стане това. Дай Боже да стане това, защото действително ние имаме познати от тук. Знаете ли, бият се брат срещу брат. Нещо страшно. Недопустимо е това в 21 век за Европа, но да не навлизаме в тази тема. Тя е много политическа. Не желая да се ангажирам. Това, което предстои пред нас. Продължаваме и това е много важно. От тук нататък ще продължаваме заедно с институциите да започнем да обучаваме българина за адекватно поведение по време на бедствие. Ще се постараем с застрахователите заедно да направим един модел, да учим децата в училище да се застраховат. Ще продължаваме да помагаме на възрастните хора с нашата програма Home Care. Ще продължаваме, знаете ли колко? И имаме 120 програми, от които 40 програми с международно участие и с международно финансиране. Така че Българският червен кръст, той е една огромна благотворителна мрежа, която се простреля навсякъде и помага. Няма много информация за нас, защото ние нямаме пиар интерес. Ние имаме да помагаме на хората и това хората са го вече оценили. Искам да ви благодаря, господин Григоров, за гостуването и ще ви очакваме в най-скоро време пак в нашото студио. Само 2 думи, ако ми разрешите накрая. Аз искам още един път да използвам вашия национален ефир и още един път да благодаря на всички българи, които си отвориха сърцата, които не имат доверие, да благодаря на бизнеса, благодаря ви, приятели, че помагате. Искам да ви уверя, че всички заедно и с медиите сме едни от първите, които подават ръка. Българският народ тепърво ще има нужда от всички нас. Благодаря ви, обичаме ви.